Ja ти взимаш чуиво, момчета си О, напиха. поиска вече взимете Да, вземете за бира. Аз съм към бирата.
Благословен Бог наш, сега ни присно и в веки веков. Амин. Благословен си, Христе Боже наш, и же премудривости явле, и спослави Духа Святаго, и те ми увлей вселенную, человеколюбче, слава Тебе. Петко, Христина и Ангел, съпочат кръстата на родни Твой Син, сърцето и мишленията им, святяки с устата на света, всеки Божи замисъл, на врага, всеки Твоите заповеди и повеления. Дай, Господи, напреченото да остане светото Ти име върху тях, като бъде се съединени в удобно време със светата църква и в съвършение, чрез страстните тайни лица Твоите, така като поживеят по заповедите и опазват печата неповреден, да получат блажението на избраните в царството и тай човеколюбието на единородният Ти Син, с когото си благословен с пресветлия благ и животворящ Твой дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Радуй ся, благодатная Богородице Дево, и в Тебе Бог сия, Солнце правди, Христос Бог наш, просвещая сущия во тме. Веселися и Ти, старче праведни, приеми во обятия свободителя душ наши, дарующа го на воскресение. Господу да се помолим, Господи помилуй, вечни владик Господи, който сътворил човека по своя образ и подобие и си му дава възможност за живот вечен. После като паднал чрез греха, не си го презрял, а си уредил чрез човечването на Христа Твоето спасението на света. Сам Ти приеми в небесното си царство тези Твои създания, като ги избавиш от робство на греха, отвори очите им и ума им, за да сияят в тях светлина на Евангелието, прибържи към живота им. Светли ангели, избавяйте от всеки лош замисъл от врага, от лоша среща, от пладнешни ден, от лоши привидения, изгони от тях всеки лош и нечист дух, който е стих и се загневи в сърцата. Дух на заблуда, дух на душата, дух на изложение, всяко разлюбие, дух на лъжа и всяка нечистота, която се върши по научаване на дявола и направи разумни в цена Твоето ставане. На Христа Твоето почтените членове, на църквата си, са изсветени, синове и дъщери, от светлината на наследници на църквата, тъй като преживеят по заповеди, пазват печата неповредена и отварят дрехите незакъснена, да получат блаженството на светите и църквата. И благодат да им усърди човеколюбие на един род и си изкупат се благословени. Трема се Господи, благи и животнящо вече, сега и веки веков. Върнете се сега назад. Върте по време на кръстниците. Отричате ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение и от всичките му гордост? Отричате се. Отричате ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичките му гордост? Отричате ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичките му гордост? Отричате се. Отрекате ли се от сатаната? Отрекате се. Отрекате ли се от сатаната? Отрекате се. Отрекате ли се от сатаната? Дъхнете и върнете се, близко се върнете. Върнете се. Съчетавате ли се с Христа? Съчетавате се. Съчетавате ли се с Христа? Съчетавате се. Съчетавате ли се с Христа? Съчетавате се. Съчетавате се с Христа? Съчетавате се. Съчетахте ли с Христа? Съчетахте се. Съчетахте ли с Христа? Съчетахте се. И вярвате в Него. Вярвам в Него, в Цар и Бог. Цар и Бог. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, с когото всичко е станало,
който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се отплати от Духа Святаго, и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията, и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго Господа животворящия, който от Отца изхожда, към да се покланяме, и го славим на радост Отца и Сина, който е говорил чрез пророците, в една света, Вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощение на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчетахте ли се? Съчетахте ли се? Съчетахте. И поклонимо се. Поклоним се на Отца и Сина. И Светия Дух, един също ме разделя на Троица. Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. С мир Господу да се помолим. Господи, помилуй. За мира свише, за спасение на нашите души, Господу да се помолим. Господи, помилуй. За мира на целия свят, благостояние на светите Божии църкви, за обединението на всички, Господу да се помолим. Господи, помилуй. За този свят храм и за ние, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий, Господу да се помолим. Господи, помилуй. За светейшия наш отец Даниил Патриарх български, от презвителство от Дяков на Христа, за целият църковен притчи, за всички люди, Господу да се помолим. Господи, помилуй. За да се освети тая вода със силата и действието на слизането от Светия Дух, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За да се изпрати от тая изпълнение, смени от там, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За да дойде върху тая вода общественото действие на свръхестествената Троица, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За да се окаже тая вода по помощ на всеки коварен замисъл на видимите и невидими врагове, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За да стане тия, които се кръщат в тая вода, достойни за нетленното царство, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За да бъде тая вода за тях, барим обновлението за прощение на греховете, дрехи на нетлението, Господу да се помоли. Господи, помилуй. Като спомним всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна Владица наша Богородица и всякаква Дева Мария, Пресветая Богородица, спаси нас, нека сами себе си един други и целия наш живот на Христа Бога да отдадем Тебе, Господи. Защото Твое е царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела, нямаме достатъчно думи да възприемем Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възприемем Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възприемем Твоите чудеса. Сам Ти, човеколюбиви Царю, и сега дойди, чрез влизането в Светия Твой Дух и освети тая вода. Сам Ти, човеколюбиви Царю, и сега дойди, чрез влизането в Светия Твой Дух и освети тая вода. Сам Ти, човеколюбиви Царю, и сега дойди, чрез влизането в Светия Твой Дух и освети тая вода. Да се съкрушат по знака на кръста всички вражески сили, да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили, да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Ние да всички вас приклонете молите си пред Господа, да внимаваме. Алилуя! Благословен Бог, който посвещава всеки човек, идеш на света, сега и винаги во веки веков. Амин. Помазва се рабът Божий, Петко, целей на радостта,
В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Прицеление душата и тялото, за да слуша вярата. Твоите ръце ме сътвориха и устроиха. Да бъде постъпите на Твоите заповеди. Помазва се рабът Божий, ангел, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Изцеляване на душата, тялото, с вярата. Твоите ръце да сътвориха и устроиха, за да ходите стъпката на Твоите заповеди. Помазва се рабинята Божия Христина, Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Изцеляване на душата и тялото, за да слуша вярата. Твоите ръце да сътвориха и устроиха, за да ходите стъпката на Твоите заповеди. Вземете свещите. Кръщава се рабът Божий Петко в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. Само с скъпта да посрещаш. Дай ми всички свещени. Кръщава се Божий трап ангел в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. Айде сега пак. Не го измушил. Чакай. Твоето духовно Мария. Кръщава се Божията рабиня Христина в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. Благословен си Господи Боже, Вседържител, избор на благата слънце на правдата, който за уния, що са в мрак си направил да светли светлината за спасение чрез явяване на единородния Твой Син и Бог наш си се подарил на нас недостойните многоценното очищение, светото кръщение и божествено свещение и животворно помазание, който и сега си благословил да възродиш многопросветените си раби чрез водата и дух и си дарил прошка на волните и неволни грехове. Сам ти, Богозърни владико, се царил, подари им печата и дара на Светия Дух и всесилен поклонявам Твой Дух, но се покланям и причастието на светото цяло и дъргоценна кръв на Христа Твоего, запази ги в Твоето освещение, утвърди в православната вяра, избави ги от лукави от всички им работи, чрез спасителния страх пред Тебе опази душата им в чистота и правда, като благогажда всяко дело слово, да станат синове и наследници и дъщери на Небесното Царство, защото Ти си наш Бог, Бог, който милува и спасява и на Тебе слава, правяме си народния Твой Син и Светия Дух, сега и винаги, во веки веков. Амин. Печатва дара на Светия Дух.
даром Святия Дух. Печатно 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 даром Святия Дух. Облича се рабите Божии, Петко, Ангел, Кристина, дреха на правдата в името на Отца и Сина и Светия Дух. Елици во Христа крестихте ся, во Христа облекохте ся, алилуя. Елици во Христа крестихте ся, во Христа облекохте ся, алилуя. Елици во Христа крестихте ся, во Христа облекохте ся, алилуя. Премъдрост, да станем прави, изложение, да изслушаме Светото Евангелие, мир на всички вас. Чете Светото Евангелие от Светия апостол и евангелист Матея. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! В онова време единичните ученици отидоха в Галилея на планината, дето им бе заповядал Исус, и като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха, и като се приближи Исус, заговори ги и им рече: даде ми се всяка власт от небето и на земята, и тъй идете, научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал, и ето, аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Оправдани сте, осветени сте, умити сте в името на Господа нашего Исус Христа и Духа на Бога нашего. Вие се кръстихте, Вие се просветите, Вие се миропомазахте, Вие се осветите и се умихте в името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. В името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. В името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. Пригла се Божия раб, Петко, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. И
Открива се Божия раб ангел в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Открива се Божията рабиня Кристина в името на Отца, Сина и Светия Дух. Подравни се. Ако ще да изървяваме от друга страна.